Здравейте, аз съм Inksmobi, второ клипче ми е вече. Днес ще ви покажа как да си направите, как да наречем, машина за камъни. Така, казваме. Първо, правите две дупки, ето, две купчета, копаете ги. След това, прескачате един ред и копаете само едно купче. Ето, трябва да ви се получи това. Ето. След това копаете тук, аз съм на плосък свят и отдолу може да си копаете колко искате, но отдолу аз съм на плосък свят и затова ще копая само две купчета надолу. След това взимате лавата и водата. Ставяте водата тук, лавата тук и се получава камък. Ето, това беше една проста машинка за камък. И ето, една проста машинка за камък. Така. Сега ще видите как ще работи. Просто много лесно и елементарно. И ето, копаете си и си взимате. Както виждате, изчакате се, може да си вземете. Може дори да стоите вътре, нищо няма да ви направи. Просто е безопасно, стига само да не паднете тук. Защото не е приятно. Така. Това беше от мен за сега. Или чакайте, ето така. Правите си място. Да, ето. Така е по-добре. Правите си така и изчаквате. Ето вече имам 9, отпадат обаче. Вече имам 10 камъка. Така може да си направите компактна машинка за камъни. Това беше всичко от мен за днес. Довиждане!